ли си, бе? То на нула си седи, бате. Как лаги. Лаги. Ох. Защо си седи то на нула, бе? Хакер. То си седи само на нула, бе, човек. Аз не мога да те удрям, бе. Ей, баклик. Но искаш. Майка ти. Какво правиш, бе, човек? Що мене цепиш? Ти тъп ли си или да? Помислихте за него. Да, бе. Точно има голяма прилика си той. Умри, бе, баклик. Умри, бе. Ох, паднах в дупка. Ох, как лаги, бе, човек. Как му да скача то толкова високо е? Багов мангала. Мангала жълт. Бах ти жълтия мангал, бате. Полети! Стига, бе, нападай него, е. Не, лъка! Буклук, вземи лъка. Бе, не мене, бе, ти тъп ли си, бе, мангал? Не мен, само не мен. Добре, ти Стъпи върху тоя плежър плей за... Стъпи там! Ама! Стъпи върху плежър плейта за Free Diamond, аз ти кам. Ето! Втора бомба! Сега ще удара за Free Diamond. Мангал? Аре, бе, жълт мега. Не крали от мене. Човек, няма, това ще избухне така. Ох, как лаги като избухва. Лагва. Лаг for the... Не мене, бе! Тъп ли си, бе, човек? Защо мене? Те ще ми вземеш лъка. Имаш смеха на Будилчо, искам ти смеха, бе. Как се смееш така, ми кажи твоята тайна. Бате! Искам ти смеха, бе, бат. Окей, ако ми даде скайпа на Будючо. Аре, аз няма му кажа, че ти си ми го дал, сериозно, моля се. Не, бе. Виж го тъпия, бе. Аре, умри, бе. Аре, бе, дали сме ти... Ти, когато... Да, когато ти... Къде полетях, бе? Къде съм? На май... Вече ме. Крипър. Как лаги? Ендермен, ма някакъв магони тук. Гъл, човек. Аз си падам! Постара, бе! Чакай малко. Не, няма, каза, че няма да иде. Тафа? The fuck? Къде по дяволите? Не! На носърчице съм, бе! Не дема, гледай го! И аз съм на Y минус 856. И не умирам. Аре да видим кой ще бие тази игра. Бах ти лагавието! Ома къде аз си изкача, бе? Да, си изкача се някога. Глупост не търкали да ще паднеш, се сопнеш. Но вече съм на... Да, изкачвам. Не! Минус 1000. Минус 1100. Минус 1200. Минус 1300. Минус 1400. Минус 1500. Минус 1600. Дами и господа. Ако някой друг го може това, то това е Джеки Чан. Загуби ли, бе? Не. То сигурно на то на 3 живота, бе, брат. Аз съм на минус... Помогни. Аз съм на минус 3000, как да ти помогна? На минус 3000 живота, бре. Не, Колко Y. сте убивали? На минус 4000 Y. Също скоро ще стигна 5000. Аре, аз ли идвам? Аре на друг.
Пак ли сме 9? Руинс. Аре на Руинс, аз се опасвам на Руинс. Ето и Руинс, ето го Руинс. Я пак се върни към мен. Франкенщайн, о май гад, ей, изчезна ти едната стрела. Беше Франкенщайн. Тим срещу тия двамата, моля че се. Окей. Ба, какво означаваше, че тим, че аз не разбирам много от тим? Окей, нима би просто. Окей, Не са би им двамата. окей, Няма няма... направя, ей. Майка ти. Боклик, ей то аз, но... Викам уже... Ай! Жълт негаризъм под теб. Трябва се задави, чак. Певей. Грозната мангален. Грозната мангала. Мангали грозно. Мерси. Да го дахш. Не мене бе, боклик. Ау! Ау! Нали не мене бе, нали бе? Ау! Не бях аз, омага. Латка е. Мани. Къде се е боклик Марсен боклик? Ама... Мани. Заклещи го в стената там да му бим. Лаг! Стана, бе! Ninja trolling with Peter Best. Ау! Къде са тя айтеми, бе, бат? Воу! Не, трапдор. Айде, вън! Я кажи нещо. Да ти бе потката. Не това нещо. Ама, Не знаеш, че снимам. ти? Да. Дали знаеш, че аз дям? Абе, тъпанар! Тева! Букук спира клипа, бе. Така, пустете профа на Петър Бест, дизлайкните този клип и отидете да лайквате всеки клип, който за Петър Бест. Мерси. Чао. Майка ти, поп. Абе, бе, поп. Врач езика, будилчо и двамата с медианин, кой му похубавя. Just a creepy snowball, huh? Да, я го извики. Ти тъп ли си, бе? Виж ти езикам Борил. Борил 40. Кариерата го избегам Борил 40. Аре, дами и господа. Ама къде се качи? Къде свърчака птица, ма? Ода, стане. Ода, бил. Бум, шкалага, бум. Майка ти потката, ей. Бато. Къде е баклик? Майка ти! Mario Party. Hey, ka. Hello again guys, Bodil40 here. And today is the next episode of YOLO Swaggy Days. Виж, аз левитирам. Браво, тебе. Знаеш колко ма боли? Брат, знаеш колко нокбак имам в момента? Аз имам 178. YouTube не е свидетел. Аз имам 635. Уоу. Тома, чупих мапа. О, бос.
Ниде бе, човек, ще свърча от мапа, казвам ти. Де? Не думай! Човек. Не бе, няма да те бия, бе, спокойно. Няма да ме биеш. Да бе. Ми си преди да ме биеш. Окей. Ай, си. Боклик. Откова. Нали аз се бием, бе. Тим бе? Да, аз не ми се. Аре, вън, вън. Къде вън бе, господине? Не мога да му удари. Аре. Бат, аз съм с 655. То, аз съм с 212. Беше с 70, аз бях с 600. Да, споко. Сериозно? Но! Бе, като те! Чек, трябва да покажа този клип на Бодилчо, ако снимаш наистина. Аз снимам с него, да. Така да, аз снимам. Окей, ако не го качиш днеска, ще ти дизлайк на клипа. Днеска? Да, днеска трябва да качиш този клип. Ими си го кача до 5, защото аз пак... Аз между другото, аз наистина не спах, за да гледам това. Иначе! Да, между другото вчера не спах, за да гледам България САЩ и САЩ ми размазаха за това. И... да, тренирам. И то Лалда не е гей. Перас. Тук има доста трап до роял, ти си избери един. Да, бе. Идите. Ихи, мафака. Аре. Ела. Аре. Да, така си всеки знае. Какво е, човек? Аз минавам през стената. Аз съм килата. Аз съм този, който влиза през вратата. Аре, умри бе! Умри бе, бангале! Маре се уби си път като тим, нали си тим? Тим ли? Абе, тим, тебе, тим, с като ти... Умри бе, ей! Аре бе, боклик. Надо да мреш ти бе! О, пак, чай, че пак лаги. Fuck your bitch. Тебе пап. Виж ми нокбака. Ти пегня! Ау! Не! Не, разкажи се! Вън, не, сериозно. Колко Какво направи ти бе, бате? 1000 нокбак. На един удар си ми, бате. Нали се усещаш? Я той не ме би, искам да вие колко се дигна. Уоу. 700 нокбак. Вау. 1700 близо. Seems legit. Какво правиш? Нищо. Кой пали тука, бе? Гледай. Да ни палиш тя, мангал? Не мога се разкарам от тука. Аре, умри, бе! Добре, я. Какво правиш, човек? Падни там долу, бе. Тъй. Изпуснах го, бе. Окей, Аре, вън. какво вън, бе? Боклик. Айде. Motherfucker. Тебе и тебе. Okay. Hey, I just met you. And this is crazy. So here's my number. I'm coming. Hey, motherfucker. What are you doing? Какво правиш там, бе, боклик? Къде, бе? Бе, боклик. Къде е? Бе, не се преналудва. Не!
Кажи ми, че не си паднал, направо ще рейдж квитна. Паднах. Още падам. Хубаво. Аре бързо ти, че искам да си видя скайпа. Где си, бе? О, здравей. Аз ходя по кревата. Къде си по дяволите ти, бе? Бихте! Виж чата, бихте! О, кук! Има за какво да те бия. Аре, бе, рейдж квит. Bye. Go fuck yourself. Окей, до скоро, приятели, и това е за днесния. Да го духате всички, които гледате. Гледай си работа, това са най-големите пича. Да го